Други участъци няма такива експерименти. От обвиненията, че не изпълнява плана за доставка на ваксини. Англо-шведската компания спори с Европейския съюз за количествата, които ще бъдат доставени. Компанията казва, Аде, Кач. общността е Кач. подписала договор с Кач. тях късно, което не помага за дистрибуцията. Дъжда тайм, син, дъжда тайм. Дъжда тайм, син. Дъжда тайм, дъжда тайм. Дъжда тайм, син, дъжда. Оре, Кач, оре. Тим, Гели. Аде, Кач. Британците са подписали договора си за доставки. Европейският съюз е сключил техния контракт преди